но Бог ме изцели съвършено и завинаги. Амин. Сега да не влизам в подробности, знаете как изведнъж загубих едното си око, направо нищо не виждах, не си виждах ръцете, не виждах светлината, нищо. Влязох в болница, докторите ме прегледаха, през много неща минах и не можаха да установят от какво е. Но вие знаете, че аз имах паника атаки и това влизане в болница за мен също беше голямо предизвикателство, защото трябваше в един ден да мина 2 пъти на магнитен резонанс, който знаете как се влиза в един гаден тунел и което ми е за първи път, значи за първи път постъпих в болница и то в чужбина, самичка. За първи път трябваше да влеза в тази дупка, в този тунел. И това за мен беше много гадно предизвикателство, но вярвате ли ми, че с Бога аз влязох в този тунел и казах: Боже, аз оставам в твоите ръце, и Бог така направи 30 минути, после още 30, общо 1 час в този магнитен резонанс. Аз бях на небето. Нито бях в тунела, нито се задушавах вътре. Такъв мир, такова спокойствие, такава една топлина минаваше през мене. После едно така студено. Аз вярвах, че тези хора просто ме преглеждат, но аз знаех, че нищо ми няма. И наистина славата е на Бога, нищо нямам в главата, в гръбнака. В един и същи ден, нали, аз благодарих на Бога, защото преминах това тежко изпитание заедно с Него. Докторите дойдоха и казаха, че нищо не виждат в магнитния резонанс и трябва да ми направят ломбална пункция, но аз само като чух, че е това нещо и просто казах: не, аз си тръгвам, аз това няма да ви дам, много ме е страх. Но ето, че те бяха твърде така търпеливи с мене и по много вежлив начин, по много мек, пак благ е Божията намеса, направиха тази пункция. Да ви кажа честно, пак повтарях само молитви, молех се на Господа. Слава на Бога, Вени Петрова. Ми, че такава гадна манипулация беше. Аз не усетих и благодаря всичко и отдавам цялата слава само на моя Господ Бог, защото Той първо ми даде мира и спокойствието, за да премина през всички тези изследвания. И какво се случва с мене? 5 дена на системи, много изследвания и ме изписват без да виждам, не си виждам пак ръката, но казаха, че нищо ми няма, не мога да намеря диагноза, аз ме изписват невиждаща. Но аз казвам такава е волята на Бога, аз знам и вярвам, защото аз ще виждам. И брати и сестри, повярвайте ми, както постепенно загубих зрението си, нали, до нула да не виждам, така Бог направи така, че аз трябваше да остана за Рождество Христово в болницата, но Бог така преобърна нещата, че ме изписаха точно в деня на Рождество Христово, за което слава и почет и величие на Господа моя Бог. И другото, което е, изписаха ме, аз пак не виждах, но не се предадох. Мира ми не си замина. Казах, знам и вярвам, че Бог работи с мене. И знаете ли, Бог не ме изцели от днеска за утре. Бог ме изцели ден по ден. Да. Всяка сутрин аз си отварях очите с все по-ясно виждане, все по-ясно. И сега, слава на моя Бог, виждам всичко. И слава на Бога. И благодаря на Бога за тази година. Защото тази година, и Павлинка знае, през много препятствия аз минах. През много, до края. Но аз благодаря на Господа моя Бог, защото Той ме освободи от тези паникатаки. Не от днеска за утре. Цели 2 години аз бях с тези паникатаки. Цели 2 години аз се молех. Но не получавах изцелението, защото Господ моя Бог искаше да види промяната в мене. Искаше да види твърдостта и упоритостта, защото аз твърдо заставах в Бога и вярвах и знаех, че изцелението ми ще дойде от Него и слава да бъде на Господа, ето то дойде.